Како сме другари, ле, камерата не ме избриша. Морах тук да почнам видеото, јеби га, не можех до дома да почнам. И сам ви знаете дека што се дешава, чим снимам толку касно и по името плюс гледайте 3 AM challenge, 4 AM challenge, как беше, јас си го забравих да ти имам. Как ми се викше канал, да? Мислам челенджът, знај то ти беше, не Што ќе зимна? Ченкова да земна. Ченкова? Не знам. Не ми сега пченка да ти имам. Порно вземи кикирики, бата, или фастъци, и толкова да отпарта. Вземи чипс, смоки, нещо. Yes. После как ни са пие, как ни са яде, как са сликни. Някак трябва да е веднага. Що там? Кондоми, ще видя да те ямам ки окладаме, нещо са скини. Толкова му трябва. Що марка са ви? For you. For you, big. Да ги преславя. Сега си купме Hot Wheels. Или пата с цървен. Теб те питам, бе. Будла. Дек се? Ма ми избега, бат. О, бре, боже. Чао, чао. Срекни празници. Хвала ново. Оу! Нещо пукнах. Значи трябва да биете, бате. Ива, може на жената, аз пък и я фърнах, хай не я чеп. Може да. Пак я фърлям, що сак нека бие. Трябва да не озагалахте градата. Ако е на жената, нек мотърчки. Иначе, дечки, камерата ме е дома. Не знам отде ме гледате. Камерата ме е дома, затова морам с телефона да снимам. Има нека опция тук да се пустия. Шо? Дай ми блиц от телефонът. Да видим, ако се гледаш, ти ки завършам най... Добро, знам от не се гледаш, ама ке се видиме. Много съм бърз. И се гледа, бе, копилякос. Чеки. Грекос малакас. Абе, айде, бе. Сетък, види го сетък, чеки. Дечки, ке са видме горе на караорманите. Дай малко с телефон, само малко ми дай. Не е в мене, не знам дека е. Цял живот да не знаеш. Ето, успът да ви покажем. Че да видите колко е сега. Не знам колко се гледа, бате. Чеки. 3,6. Колко видете, не знам, ай чао. Били добри. Не знам негде да там, било дека. Забравих, дечки, да снимам. Чекай да си опочвам огледалото, я го. Да. Значи забравих да снимам ко беме тамо горе на Карорман, ко се седахме, пошто се гледахме TikTok-а и се изумих, скроз забравих да снимам. Така да сега как си имаме дома, кажем още едно-две гомца ки изедме колко да има за нещо за на YouTube да се клада и така. Инче ма пече тук устата, знам да се гледате е темно и имам херпес. Не е херпес, рано е, сега издех устата сам. Се гризнах уст зъбът на несекайки и така. Ай сега си имам на така дома и много ми се спие, кем да се го издъркам и ке правим мабет дома. Чао. Селяк да ти е. Селяк съм ще направим, я видя. Ке паднах отман, инче от скалите. Само ще си дойдех дома. Шо има бе, дечки, бе, нямам идеи за видео. Нямам идеи за видео, значи видеите си горе огенчето. На топло директно си дойдех. Въздоболя, бе, чопот. Дек се, господине? Видейте, господинът. Яла госпогица и теб да те видим. Иде госпогицата. Видя колка, бе. Сега ке се изгалме ние. Аха. Дека си ти, госпожа. Гледам веќе на пуфеши смърдиш. На пуфеш, бате, на пувка. Иначе, както кажах, нямам идеи за видео. Предложувайте ми идеи за видео и са как да си почнем пак 24 часовни видеа, ама как ще станувам в 2 саат. Порчокта, тия видеа ќе бият 12
часа, а не 24 часа. Мислам, мене пак така ми се вика видеото, ама аз нема 24 часа да мога да го снимам това видео, тук имам 12, така да пишете ми дали ви отговаря. 24 часа да снимам такива видеа, ще знам нещо. Пишете ми, ще ви отговаря. Чао!